това. То малко пак същото, ама нека да го има от двете страни, пък вече под такова. Чакай, че не съм в момента. Да, бе, да. Какъв хенкел? Да. Чакай, че нещо взеха да се стапям. Там е сянката, окей. Ами защото видях тук малка сянка и заради това. Той е някакъв такъв явно, прибалтийски. Не, и такъв, нали, румен нещо. Нали да, разбраме какво визирах. Какво? С къщата стали? Енгелен, виж? Като в Швеция, в Гамла Стан. На ъгъла. Енгелен. Ама ще има, виж, на града ще има такова празник, защото са извадили знамената и тези неща. Ама пуст града, бе. Знам защо. Днеска е понеделник, те в понеделник почиват. Иначе тук, да, магазините в понеделник в Ромонт почиват. Защото работят в неделя заради туристи, заради оттам. И днеска ми е почивен ден. Виж, в понеделник, виж, мандат, действително. Да. Нищо да. Щеш да е по-интересно с хората и с отворените магазини. Макар сега. И така. Не, то просто, нали, да има хора, то това е идея. Така ли? Да. Ето тук виж църквата от тази страна. А ти от тази страна нямаш. Да, аз се излече хора. Да, ай. Защото тук по сянката и ще хванем всичко заради това. Да, знам, бе. Кой? От тази страна и от тази. Да, по така. Така надолу. Камбаната. Şöyle olabilir. Evet.
ben de kartı ben unutmadım ki isteyemedim. Това беше бачи бурята. Мгм. Е така, виж. На магарото му лети на една снимка. Да. Ne geschmeckt olmuş yani. Виж, пантофата горе. Ама вярно ще има нещо тук, защото навсякъде виж как е закачено. Тоест тук е спрял DHL. Не е мръднало половин час. Да, вече. Сега точно към на площада на кметството и ще излезе. Ох. Пак имат отворени магазините, къде? Виж, тук има отворени. Да. Е, тук не взимахме ли нещо с Никола, бе, майко? Бяхме се набрали, тя си хареса някакви тъпочи. Ей, тук да, горе. Чакай, че ми трябва сянка. Не, предния път май ги имаш тук. Да, бе. Ай си Кирим, виж. Да, бе, имаше ги с тия бомбони, тя знае съм правил шорт тук с тия бомбони. Тук с тия, да. Да, бе, чак. Те винаги са добри. И тук имаше един си Николани, после правих шорт. Еми да. Сиси. Виж. Хубава тази къща нагоре. Така да. Виж. Това е хубавата улица. Не, хайде се. Не, вече. Тук изгледам точно в местното се. Аз просто е снимите с една страна. Не. Някакви ментаци.